Напоследък забелязвам много хора, спортисти, професионални при това, които имат някаква цел, обаче те някак си не могат да я достигнат, тъй като вътре в себе си имат блокажи, имат натрупани негативи. И с напредване на поколенията всъщност забелязвам един ефект, който не е много положителен, и това е именно емоционалната нестабилност на хората. Например, имаш дадена цел в живота, в спорта, примерно да станеш първи. Обаче ти приемаш нещата прекалено навътре. Някой те е обидил нещо или са те ощетили на състезание и в същото време ти си такъв като няма, отказвам се, те тия хора неща да ме приемат, неща да ме поощрят, нищо хубаво не чух за мен, само лоши неща. И точно това е момента, в който ти трябва да бъдеш емоционално стабилен, емоционално устойчив. И този негативизъм ти не трябва да го задържаш вътре в себе си, а трябва да го излезеш навън по своя собствен начин. Дали ще го изговориш с хора, дали ще направиш нещо, с което да отпушиш, но не е задължително да се караш с хората. И как могат хората всъщност да поправят този проблем в себе си? Ами, първото нещо, което можеш да направиш, е да откриеш човек, с който можеш да говориш на много дълбоки теми. Наистина да достигнете до едно ниво на дълбочина, в което ти буквално да споделиш абсолютно всичко за себе си. Да може да си говорите за емоции, за мисли и за така нататък. Отделяй време да четеш книги, защото книгите те учат на страшно много неща, дори да не го осъзнаваш в момента, но започни да четеш. И в комбинация с това можеш да започнеш да тренираш здраво. Нали, не е казано сега да ставаш световен, олимпийски или така нататък, но тренираш за себе си. Да го чувстваш като твоето нещо, нещо с което можеш да отпушиш и да опознаваш себе си. И разбира се, да опознаваш околния свят чрез себе си. И не забравяй да споделяш само на точните хора за тебе и винаги изразявай себе си, защото това е най-важното.